Zéma. Есть такой за отходы. Да. Бас, я хорал. И тебя топки като хората, бе. Водил към скула. Дръж го докато ти даде скула малко по в твое ляво. Така, сега пуска бомбите и бързо. Вземам ти го. Бомбата на червено стана, че не си има... Ела, не бери. Аз съм. Дръж го там, за да абсорбна. Да, държи. Ползвай си някакъв дефензивен кулдаун. Вземам ти го. Бърз. Убием ли го за чистене на целата инстанция нормално и чисто ли какво не съществува? Ти вземаш един и аз ще заведа другия в празната дупка. Да, но да бия кой ще е. Ето. Имам. То
На зелено съм, за да не се чудите къде съм. Ами не знаех ванката, кой ще взема още. Добре, изчакай тя да се ресне и нещо ви кажа. Това си резко? Не резисти се, понякога виждаш лишната бяла снега. Трябва да видно тук, защото ставите веднага, като е по-голям. Да, но няма ще... То в момента, в който минете в самото дърво, тогава му точи енергия. И се оглеждайте за големи топки. Има големи топки, бой. До мен има. Чакай, не се връщай, ако не е нужно, не за сега. Още имам голям коулдаун. Големи топки. Който е умрял да взима, да зареста и да взима отдолу топчето. 13% на боса, който им доставаш от зеленото. Не хочувам много лошко.
5. Не, значи ще се чудим други работи. Топки всеки момент, топки. Айде ти си. Аз съм. Сега тук долу какво търса? Такива ага, видях. Да. Видях. Хил много. Кулдаун, който има. Аз съм долу, събирам топки. Добре, хора, ти тези бомби, дед ги пускат и що идват и при нас? Спокойно. Спокойно, боса на 3%, ако има топки, ще да обрадат от тях. Оглеждам. Аз ще ви кажа. Тогава обаче дървото и съпва. Има топки, но той умря. Добре. Клипче. Гледайте клипчето. Гледайте си клипчето, да. Сито легендарно на всички. Илидан пак си е най-големия газар, човек. Да. Илидан е номер едно. Въпреки че всички го хейтат, той обаче знаеше какво прави от самото начало. Муш. Последно причастие. Да. Mm-hmm. Пак ще го бием сервера в бъдеще. Аз сега отивам да му видя меча на Саргерас. Герой. Какво? Герой. Има време за херой. Това е бахти колосалния меч в планетата. Не искаш ли да го видиш? Виждал съм го.